Слизай сам. Лео, върни се за мен. Ама аз не мога да слеза от своя грамаден. Хайде, слизай. Къде си качиш? От тук, от мен, от към мене. Излизаш напред. Напред. Браво, Лиза! Тогава излизаш назад, кой не Ти няма да ги минава. почи, Ево. Защото сте 15 кг. Добро, момиче, Лиза. Ето ви това шапката. Това е тук. Е, тук. Да. Горката, Лиза. Тези. Браво, Лиза, момичето ми. Моля да отида бързо да взема една ябълка. Моля бързо да отида да взема една ябълка, много ви моля. Може.